И така, добре дошли тази вечер. Както знаете, днес ще говорим за Vital Health. Ще опитам за 40 минути да ви покажа как може да сте по-здрави, да имате повече време и най-вече повече паричка. И така, добре. Значи за тези, които не ме познават, казвам се Величка Мутавчиева, на 57 години съм, 12 години в индустрията на препоръките и според мен това е една индустрия, която наистина може много съдби да промени и то позитивно. И днес сме тук, както виждате, за Vital Health. Виждате на екрана, на слайда, пише "Живей живот в изобилие". Живот в изобилие не значи само финансово изобилие. Много хора го разбират погрешно. Изобилие значи, според мен, метално здраве, ментално здраве, физическо здраве и финансово здраве. За мен това е изобилието. И така, планувана съм днешната среща, продуктова и бизнес среща, да е около 45 минути, както казах. Ако малко се отплесна, моля да ме извините, може да стане по-дългичка, но аз обичам да разказвам. Ще говорим в днешната среща за трите стълба, върху които е изградена компанията Vital Health, кой стои зад Vital Health и ще ви покажа с кои продукти също работим и защо те ме грабнаха и разбира се, след това ще стигнем и до бизнес частта. 5 начина да правим допълнителни и защо пък не основни доходи през 26-та година, без да напускаме основната работа, ако сте на работа. И така, кои са основните, защо не ми се сменя слайдовете? Да. Vital Health, както казах, стъпва на 3 стълба. Ако махнем единия стълб, като едно трикрако столче се гъпва. Първият стълб е, както винаги, на първо място е здравето. И това не е клише. Това не е нещо. Много хора го казват това нещо, но го казват и така, между другото. Но колко струва живота без здраве? Всеки знаете отговора. Вторият стълб е финансите. Знаете, инфлацията е спестяванията. Заплатата свършва на 15-то, ако не е по-рано число от месеца. Знаете ли, хората не искат да стават милионери. Искат сигурност. Сигурност. Втори доход. 500, 1000, 3000 евро. Защо пък не? Всеки месец. И ние, Vital Health, ни дава системата. Третия стълб е развитието. Значи, може да имаме най-добрия продукт, но ако ние не растем, нищо с нас не расте. Знаете ли, ако човек остане с старата настройка, когато не е бил успешен и се опита и прави всичко възможно с тази стара настройка, тогава няма как да се променят нещата позитивно. Затова казвам, развитието. Тук не само печелим банкноти, пари, ние печелим себе си. Нашата нова версия. И сега преминаваме към науката. Как можем да оправим стълб номер 1? Здравето, защото всичко, абсолютно всичко започва от там. Vital Health не е някаква компания, която вчера е стартирала или иначе казано някакъв стартъп. Компанията е основана в Мексико. Днес има над 500 служители на заплата, хора, които разчитат на компанията, за да се изхранват семействата, които са назначени на заплата. Не дистрибутори, не говоря за дистрибутори. Хора, които работят компанията да расте всеки ден. Има постоянен растеж. Чувам в индустрията много компании режат бюджетите. Vital Health карва пари в технологии. Това ще ви покажа след малко. Компанията има собствени лаборатории. Corpifex, както виждате тук, FDA. Това са, значи,
най-високите стандарти в света. Глобална визия. Като казвам глобална, Vital Health започва в Мексико първата година, после експандира в Северна Америка и сега тази година в Европа. Значи Европа, Северна, Южна Америка, тази вече е отворена и Африка, тук от няколко дена. И на път да се отвори и Азия. Това не са планове, това са неща, които са факт. Влизаме в една глобална компания. Кои са тези лица, които виждате на слайда? Значи Тони Родригес, невероятен човек. Доктор по натуропатия, разбира от здраве. Алек Рионсо, експерт по финанси и нашата индустрия, разбира от пари. И плюс братята Бареда, те са съоснователите на компанията. Значи имаме доктор, финансист, визионер. Така че, когато мен ме питат, сигурна ли си? Знам какво да отговоря. Тук е разликата между нас и много други. Това е нашата наука. Науката на Vital Health. Виждате сертификатите, които са на слайда, които са дадени. Кофеприс, мексиканската FDA, Инвима, колумбийската, Салют, Министерството на здравеопазването, FDA, със сигурност се чували, американската ГМП сертифицирани, златния стандарт за производство, ЛАБ, тествано. Превеждам го на български и това значи, че всяка една капсулка, всяка една опаковка минава пред абсолютен строг контрол. По-строг даже и в аптеката. Без ГМО, без глупости, без всякакви пълнежи, само чиста наука. И зад Vital Health не стои някакъв само маркетинг отдел. Имаме доктори, лаборатории. Имаме хора, които държат молекулата в ръката си и знаят, както тук е изобразено на слайда, и знаят точно какво правят. Защото аз мога да ви говоря 1 час за пари. 2 часа мога да ви говоря. Но ако не мога да застана пред вас и да кажа, това го давам на мъжа си, просто няма смисъл. Просто няма смисъл да се говори. А аз го давам. И аз го приемам. Защото знам, че е безопасно, тествано и работи. Добре, видяхме сертификатите. Кой всъщност стои за тези всички формули? Това, приятели, не е маркетингов отдел. Това е нашият научен консултативен съвет. Какво значи това? Значи, че всяка една формула на Vital Health, преди да стигне до нас, минава през всички тези хора. Доктори, експерти по хранене, учени. И тяхната работа е една. Тяхната работа е да гарантират, че всичко, което ние предлагаме, се основава на най-новите научни изследвания и най-вече доказани методи. Не на нещо от рода на някой ми каза, не на от рода на чук в TikTok, а се основава наистина на наука. И това е причината Vital Health не просто още да има едни витамини, някакви витамини на пазара. Витамини много на пазара. Това са Vital Health продуктите. Много често чуваме, пий витамини, за да си здрав. Пий еди какво си, за да имаш енергия. Но има един проблем, всъщност 2 проблема, който никой не ни казва. Първият проблем е усвояването. Защото е доказано, че стандартните хранителни добавки се усвояват от организма 15, максимум 20%. Всичко друго отива там, където и царя ходи сам в туалетната. А Vital Health има нанотехнологията. Това е, между другото, бъдещо. Много компании вече се ориентират към нанотехнологията.
Какво е нанотехнологията? Ще се опитам само така да го обясня. Знаете ли, че от един обикновен витамин С на хапче или на капсулка, тялото, както казах, може да усвои 10-15%. Така, нанотехнологията разбиват се активните съставки на толкова мънички частици, че са 1000 пъти по-малки от косъм. Както една партньорка, много Светлана, Светлито много добре го обяснява. Тя казва, представи си, имаш една врата и през тази врата, нормална врата, трябва цял футболен отбор да влезе. Ами няма как да стане. А когато един по един, по малки частички, тогава клетката освоява всичко. И това е нещо невероятно. Ще рече, че с активните съставки, обработени или пък направени с нанотехнологията, се освояват 95%, ако не и повече. Но минимум 95%. Директно в кръвта, директно в клетката. Защото в крайна сметка ние сме една камара от клетки. Ако клетката не е здрава, но затова имаме други срещи, където Светлана, тя е експерт по клетъчно хранене, за клетката, тя обяснява всичко с най-малките подробности. Така. Не губим абсолютно никакъв ефект. Това е нещо невероятно. Другия проблем – адаптогените. Значи, повечето хора получават, имаш главоболие, вземи аспирин, имаш това, вземи това. Всички получават едно и също нещо. Адаптогените, примерно, човек е стресиран. Някой друг е изморен, някой друг не може да спи. И всички пият едно и също хапче за енергия. Ами, не е ли абсурд всичко това? Как го решава Vital Health? Vital Health го разрешава с адаптогени. Това са, ако мога така да кажа, интелигентни билки и вещества от природата, които имат собствен коефициент на интелигентност, ако мога така да го кажа, буквално. И тялото не е в стрес, те го успокояват, ако имаме нужда от енергия, те ни го дават, ако имунната система е слаба, подкрепят тя. Те просто, как да кажа, те четат от какво има нужда организма. Организма ми и в момента се адаптират. Затова един и същи продукт работи различно за всеки. Защото ние всички сме различни. Всеки един човек е една отделна вселена. Момент. Тук ми се появи някаква джаджа. Така. Стигаме до цената. Така, обикновено, когато човек чуе нанотехнологии, умни формули и така нататък, сигурно си мислите в момента, това ще струва 200-300 евро. Не. Мисията на Vital Health е обратната. Vital Health има достъпни цени, защото вярваме, че една такава световна класа продукти и лабораторно качество не трябва да е само лукс за депутатите, ако мога така да се изразя. Трябва да са достъпни за всяка една майка, за всеки един баща, за всеки един млад човек, за всеки един пенсионер в България и по целия свят. Така че това са основните неща за нашите продукти. Така, разказахме за технологията, разбрахме, че се освоява. И много ме питат, добре, Виче, какво точно ще пия? Добре. И сега ще ви запозная с семейството на Vital Health. И знаете ли, това не е някакъв каталог. Това е това е един арсенал за живота. Вижте, това не са, както казах, просто и още едни витамини от аптеката. Това е една система. Нашата система работи в 4 стъпки. Ето тук горе са описани. Детоксикация. Първо чистим градината. Махаме плевелите, тежките метали, токсините, защото не можеш да сложиш, да засееш домати, ако градината е буренасала. Няма как да стане. Така, първо детоксикация. Следващо, регенерация. После оправяме щетите, които има. Даваме на клетките храната да се възстановят,
за кожа, стави, органи и така нататък. След това идва подхранването и тук идва горивото. Даваме на тялото всичко, абсолютно всичко, което липсва в 8-те протокола от предишния сайт. Всеки ден. И накрая е пробуждането. И накрая връщаме ни енергията. Събужда се и искаш да... Какво да правиш? Да живееш. Да изживееш живота си с пълна енергия. Не просто да съществуваме. Може би наблюдавате слайда, виждате слайда и си казвате, бе, мали много, много са. Спокойно. Нашата работа е да ви дадем точно това, от което имаме нужда. Нищо повече, нито по-малко. И как точно разбираме от какво имаме нужда? Как да не стане така да гадаем, ама боли ма кръста, ама това, онова, какво да взема, нямам енергия. Или пък нещо има, няма, има ли ми нещо, няма ли ми нещо, ами спряхме да гадаем. При Vital Health ние не гадаем, ние започваме, ние тестваме. И сега ще ви покажа как, което на мен нещо гениално е. И това тук не е някаква играчка, това е квантово-резонансен скенер с усъвършенстван изкуствен интелект. И това променя играта, хора. Вижте, най-големият проблем в индустрията е гадаенето. Пий това за енергия, ами ако не ми подейства, ми ще дам нещо друго, пробвай друго. Значи не за тебе, ще дам нещо друго. Край на това. Ние не гадаем, ние тестваме. Как работи? Имаме си един скенер, пръстчето се слага в тази щипка за 1 минута, без всякакви игли, без взимане на кръв и така нататък, без облъчване, неинвазивен метода. Уредът изпраща ниско интензивна честота през тялото и един вид слуша отговора на клетките. Значи, всяка една клетка си има своята честота. Клетките, това е доказано, това не го казвам аз, това го казват експерти, медиците и така нататък. Си има честота, здравата клетка има една честота, болната клетка друга честота. Това е един вид като ехографа, но за цялото тяло. Той е безопасен за абсолютно всички. И софтуера, системата улавя тези честоти и вече по специални там методи, не съм учен, не знам как става точно, не мога точно да го обясня, но по този начин виждаме какво става в тялото ни и какво получаваме. Анализ на 45, мисля, че над 45 ключови функции, като се почне от сърце, черен дроб, бъбреци, витамини, минерали, токсини, имунна система, стрес, също и активността на сперматозоидите. Всичко. И тук идва изкуственият интелект, получаваме над 120 страници отчет и персонализиран план за, айде така ще го нарека, благосъстояние. Не просто имаш дефицит от магнезий, а тялото ти е под стрес. Черният дроб е претоварен, затова не можеш да спиш един вид. Разбирате ли? Вече аз не продавам хапчета или пък капсулки. Давам просто една карта на вашето тяло. И после получаваме точния GPS, този маршрут за здравето ми. Колко струва това в болницата? Колко струва, ако отидете в болница да се платиш? Защото всичко се плаща. 500, 250 евро за изследвания, чакане с месеци. При нас консултация безплатно. Самият уред е 300 долара, ако искате да си го имате вкъщи и да следите цялото семейство. Ама всички. И съседите даже. Но най-важното е край на гадаенето, хора. Край на проба грешка. Вече знаем и като знаем, действаме точно. Знаем какво да предприемем. И сега, това беше основно за продуктите, за нашия метод. Ще преминем към следващата част на тази среща, както в началото обещах. Как можем всъщност като консултанти, като дистрибутори или като партньори на Vital Health да печелим? И
Много е прост отговора. С едно изречение. Като помагате на други хора да се чувстват като тези тук на снимката. Елементарно е. Здрави, усмихнати, щастливи и компанията ни плаща за това. Проценти, бонуси, всичко. Но детайлите след малко. И тук искам да ви покажа как точно печелим. Методите. Аз искам да знаете защо този модел не може да бъде спрян. Защото не е само един бизнес. 5 бизнеса са в едно. Първо, онлайн маркетинг. Това е нашия офис. Телефона. Телефона. Работим в Варна, София, аз съм в Германия, работя от Германия, от плажа, от морето, от планината, откъдето си искате. Няма работно време, няма кой да ти диша във врата, освен ти сам на себе си. Всеки сам за себе се решава. Търговията на дребно. Купуваме на едро, продаваме на дребно. Печалбата остава в джоба. Ако имате магазин или някакво студио, без да се плаща наем. Ток заплати за продавачка и така нататък. Инфлуенсър маркетинга. Не се плашете от думата инфлуенсър, той далеч не значи, че трябва да имате десетки хиляди последователи. Не. Хората не вярват на реклами. Вярват на хора. Аз, например, пия кафето. Пия термокафето. Преди пиех по 10 кафета на ден, сега моята приятелка ме вика, какво ти става? Типа, едно кафето стига. Какво ми става? Пия термокафе. Който е? Препоръчвам, показвам. Тя казва, дай да го пробвам. И си купуват от мен, не от някой билборд. И афилият маркетинга. Даваш на приятелка, давам. Това е афилият маркетинга, давам на моята приятелка, която иска да си купи термокафето, давам моя персонализиран линк, тя влиза в магазина, купува си цак в момента, който си купи, аз си получавам моята комисионна. Компанията ми плаща процента. И мрежовия маркетинг. Тук става вече магията. Значи, мрежовия маркетинг обучаваме 5 човека да правят същото. Те обучават също по 5 и се взимаме процент от оборота на цялата ни, на всички, които ние сме обучили. Това е. 5 модела в един. Също така имаме изкуствен интелект. Вижте, това не е бъдещето, това е сега, това става сега, знаете, изкуственият интелект е навсякъде. Автоматизираме. Ние тук само за кратко ще обясня, имаме изкуствен интелект, на който от Vital Health, на който може да се зададете даже на български въпросите, независимо за продукти, за компенсационния план. Някой клиенти те пита, какво ще ми препоръчаш за да свали 10 кг, например. Влизаш цак, какво да препоръчам на човек, който иска да свали 10 кг, той е в България. Цак ти отговаря абсолютно всичко, какво да му препоръчам. Имате нужда от съставките на продуктите. Не може да се запомнят всички. Телефона, питаш изкуствения интелект на Vital Health, обяснява всичко. И още една тема имаме, но тя отделно, тя е вече нещо гениално. Просто компанията се грижи за абсолютно всичко. И в момента сме в бета версия, имаме приложение за сканиране на лицето и според лицето, това е между другото наука, това не е фокус-бокус, а наука, че по зениците, знаете, по лицето и така нататък може много болести да се предскажат. Така че и имаме също това приложение, което в момента е бета версия, но скоро ще бъде функционално. Нещо невероятна подкрепа от компанията. Сега почваме вече с процентите. Първо, до 35% от парите ви се връщат обратно. Кешбек. Това се казва бонус за лоялност и работи елементарно. Колкото по-дълго сте с нас, независимо клиенти или партньори, толкова повече компанията е връща. От втория до третия месец компанията връща 10% под формата на точки.
от 4-тия до 8-я месец стават 20% и от 9-тия месец нататъка, извинявам се, стават 30% обратно. Значи купуваме за, нали, в точка изчислено, купуваме за 100 точки, първия месец получаваме 10 долара обратно. Купуваме за, когато сме след 9-тия месец, 30 долара обратно. Всичко това се събира в бек-офиса. Но ако поръчате, ако всеки си, нали, ако примерно си поръчвате периодично от първо до 7 число, взимаме допълнителни 5% отгоре. Значи се стига до 35%. И с тези точки може човек да си покрие до 75% от следващата си поръчка. Бонус за лоялност е супер за клиентите и за нас, разбира се, партньорите. Кой не иска отстъпка? Всички искат печалба. Искат бизнес. Сега ще минем към бизнеса. До 100% печалба. Веднага, на момента. И така, това е директните продажби. Това е най-проста математика в бизнеса. Взимаме продукт на цена 27,50 долара, продаваме, цената на продукта е 55 долара, печалбата е 27,50. Купуваме за 27, продаваме за 25, 27 долара в джоба. Това е елементарно. 50% имаме марж. Добре, това са бързите. Например, 50 долара, които могат да спечелят. Но има и нещо друго. Инфлуенсър. Инфлуенсър бонуса. Той е гениален. Това е уникален бонус, хора, в индустрията. Разработен е, между другото, от Vital Health. Няма го, поне, колкото знам, го няма никъде другаде. И защо? Първо, ето, което преди малко ви обясних, с 50% марж. Обаче, втория вариант, търговия с инфлуенсър бонуса. Значи, инфлуенсър бонуса се активира с 200 точки оборот. Оборот от мен самата или моите клиенти, не партньори, клиенти. И когато имам 200 точки, получавам инфлуенсър кредити. И тогава същия продукт струва 5,50 долара, това са 5 евро, и се продават на същите 55 долара. Това са около 50 евро. Печалбата е 49,50 долара. Значи, ако го купя, вложила съм 5 евро, взимам 45 евро, като го продам на клиентска цена. Колко това е в проценти, сами си го сметнете. Това на слайда е от компанията. 900% са написани. Ние само преведахме с на слайдовете. Нормалната онлайн търговия маржът е 50%. Вие се сметнете тук колко е. Математиката е проста и според е на всеки. Сам. Така, до 250 евро веднага за един човек. Това е бонуса за първа поръчка. До 45% от първата поръчка на всеки нов партньор, който се регистрира, който лично е регистриран, директен партньор. Регистрираме човек с базовия пакет с 33,75 долара, това са около 31 евро и така нататък. Тук са дадени пакетите и примерно с елит пакета, когато се регистрира някой 270 долара, когато някой купи елит пакета, пък той е с невероятна отстъпка за продуктите. Невероятно ще стигне до него. Колко човека могат да стартират на месец? Двама с един пакет? Ги 500 евро. Четирима 1000 евро. Нали, проста математика. Според зависи вече, това е директния бонус. Но истинските пари в този бизнес, в тази индустрия идват, когато човек си има един отбор, ако мога така да го кажа. Два отбора даже, ляв и десен. Това е така наречения бинарен бонус. На седмица се изплаща. Това е бонусът, който
купува коли, който строи къщи, пенсионира хората. Как работи? Просто е. Човек си строи два екипа. Ляв и десен. Айде, познато е в индустрията като крак. Компанията гледа кой е по-малкият крак, кой е с по-малко оборот има, плаща до 20% от целият му оборот. Всяка седмица. Както тук е дарил, например, левия крак има 9000 точки, десния крак има 10 000 точки. Кой е по-малкият? Ами, да, с 9000 точки. При ранг платина, например, са 15%, 9000 точки по 15%, $1350 за една седмица. От един баланс, от единия крак. Системата плаща всяка седмица. И това е разликата между човек да бъде самонает и собственик. Самонаетият човек спре ли спират и парите. Собственикът си построява машина. Добре, тук видяхте. И другото, което е, тук има малка грешка на слайда, не са 15%, а са 20%. И се ще оправям и се забравям да я поправям. И максимума, който на седмица може да се печели, са $25,000. Това не знам дали го споменах. От този бинарен бонус. И има още също нещо, което компанията казва: добре, активните хора ги награждаваме, им даваме повече, защото са активни. Както тук в този слайд видяхте, примерно тук има 10%. Но ако ви кажете, добре бе, аз за една седмица си записала, човек записва 3 човека, нали, става 12%, ако за седмицата, нали, 5 препоръки за седмицата става 13%, още ако се направи стават 15%. Значи, всяка една активност компанията я награждава. И тези постигнати проценти за бинарния бонус, те са активни през целия месец, веднъж постигнати и следващия месец. Така, сега идва нещо, което този слайд трябва да си го запомните, направете си скриншот, ако искате, превърнете видеото, спрете, гледайте. Такова нещо аз не съм виждала в индустрията. Unilevel бонуса. 54% от целия комисионен обем се връща в мрежата. При нас, при вас, при всички. Това е бонусът невероятен. Това е остатъчният доход. Как работи? Право пропорционално на ранга. Вижте, най-ниският ранг е бронза. Постигнат ранг. Най-ниският. Оттам се почва. 10% от обема на хората, които са ни на първо ниво под нас, които, нали, сме записали директно. И техните клиенти. Тези хора, и те като запишат на второ ниво, също 10%. И 20% на хората от трето ниво. На техните клиенти. На всички от трето ниво. Стигнали се ранг платина, вече се взима 10% от първо, 20% от второ и 20% от трето ниво. И най-важното, имаме 3 фиксирани нива, а от четвърто ниво нататък продължава. Сега няма да обяснявам всичките нива, но само погледнете какво се случва. Аз, честно казано, такива проценти, както казах, не съм виждала до сега. Привеждам го. Регистрираш 5 човека. Те регистрират по 5. Това са 25 човека на второ ниво. Те регистрират по 5. Това са 125 човека на трето ниво. Това е дупликацията в тази индустрия. Взимаш процент от всичките 155 човека всеки месец, докато те си пазаруват. И това не е заплата. Това е
Това е един авторски хонорар за това, че веднъж си построила организацията. Тя ще го кажа. Запомнете си го, направете си скриншот. Добре, тук виждате числата, но мозъка работи с картинка. Затова ще покажа какво означава на една София, например. 1320 долара на месец от 30 човека. 39. Почти 40. Примерно това е София. Тя е направила това, което всеки може. Научила е 3 човека да направят същото. Марк, Юлия, Катерина, както сме ги заглавили тук на слайда. Първо ниво са 3 човека. Всеки по 200 точки обем. Защо сме взели 200 точки обем? Защото елементарно всеки иска да достигне до този инфлуенсър бонус 200 точки. Така. София взима 10% от тях. Това са около 60 долара. Така. Тези 3 и те са научили още 3. Ниво 2 9 човека. София взима 10% от тях. Това са 180 долара. Общо 165. Около 165 евро. Ама ще говоря само долари. Тези 9 и те също по 3. София вече взима 20%. Това са 1080 долара. И колко става общо? 1320 долара. Само с 39 човека. Това е само от този бонус. Само е от този бонус. Unilevel бонуса. Нещо невероятно. Отделно имаме бинарни, отделно имаме за първа покупка и така нататък, и така нататък. Всеки месец. Но какво става, когато, примерно, човекът, на когото си научил, започне и той да печели нали, да печели. Компанията казва, идеална учител. Тук имам още един слайд, извинявам се. Тук е вече с 4 човека. Каква е сумата? С 4 човека, 84 човека, само от Unilevel, 2960 долара. Като вземе предвид 200 точка оборот. Цивли. И както казах преди малко, компанията казва, добре, хората печелят, що пък ти да не получиш нещо. И това е спонсорския бонус. При много, които са запознати от тази индустрия, той е познат като мечен бонус. Аз познавам лидери мрежовици, които казват, ако няма мечен бонус, няма да работя. Ти регистрираш човек, той става машина, той печели бинарния бонус. От бинарния бонус е този мечен бонус. Компанията ти плаща 50% от неговия бинарен бонус на теб лично, без да пипаш неговата комисионна. Ето тук са дадени примери. Примерите, тези 5 човека общо имат 5000 долара и от бинарния бонус се получават 50%, което ще рече 2500 долара. Това е нещо невероятно. Също така, когато се достигне ниво злато, голд, компанията дава бонус всеки месец, всеки се избира как да си го вземе. Това е бонус за автомобил. Както казах, от ранг злато си избираме първия вариант автомобил, 500 долара за автомобил. Вторият вариант за продукти, искаш още стока, имаш магазин, искаш да ги продаваш на живо, има 830 долара под формата на продукти. Или искаш в брой, компанията ти казва няма проблем, 250 долара в брой. Може да си ги изплатиш. Тук трябва да се забележи, не може и трите да се взимат. Избира се човек едното, като стигне този ранг. Плащанията на този бонус са месечни. И тук искам да ви покажа този слайд. Това е средният доход, зависи от оборота, който са направили хората. За компанията сега вече трябва да сложа очилата, защото буквичките са много, не ги знам всички наизуст, много са дребни. Значи, при постигнал ранг бронз,
Средният доход е около $220. Нали, за да се постигне ранг прост са 1000 цивгиви, групен обем. Така. А за постигане на сребро, средният доход като се постигне е $370. За постигането на този ранг до груповия обем е 200 точки групов обем и така нататък. Това е сапфир, злато, платина. Златото, нали, е 10 500 групов обем. И тук при постигането на ранга се дава единичен бонус от примерно $100 във формата на точки за продукти или $200, $250 при сапфир, тук е автобонуса и така нататък. И то е тройния диамант вече, $38,000, които много хора казват, вижте, това е нещо невероятно, но за няколко месеца вече в Европа имаме троен диамант, между другото. Така че не е невъзможно. Възможно е, всичко се постига. Стига човек да може да си го представя, не знае, да знае, че може да се постигне. Така, и сега всичко беше добре. Как можем да стартираме с Vital Health? Нали така, и това ви интересува. Как може да се стартира? Имаме 3 варианта, 4 даже. Един и същ бизнес, разликата е само колко бързо искаме да тръгнем или колко можем да си позволим. Първото е с стартовия пакет от $170. $170, той съдържа всеки един стартов пакет. Цената му е много по-ниска от същинската цена на продуктите на клиентите. Тези тук, къде са на слайда, трябва да ги поправят. Те не са много точни, много повече. Но с този пакет или от $330 малко повече продукти или, аз което горещо препоръчвам, $630 продукти и в този момент имате право да поръчате също скенера не за $300, а на половин цена $150 или $149. Като имаме една такса, административна такса, която е минимална за една година, административна такса $29,90. Също така имаме и този елите пакет, при него също въжи това за скенера на половин цена, ако се поръча. Това вече го препоръчвам на хора, които имат магазини, студия и така нататък, клиентела, където могат веднага да продават продуктите, нали, на място. Или пък, ако някой иска да спести, защото аз го изчислих го цената на този пакет. Нали, клиентската цена отива над $4,000, ако го се продадат на клиенти. Така че ние го взимаме за 1240, а реалната цена, клиентската цена е над $4,000. Така че се заслужава и скенера също на половин цена. Така, мили хора, последните колко минути? Събрах се, може би, в 40 минути. Ви разказах, възможно най-подробно за компанията, за продуктите, разказах ви за компенсационния план. Знаете ли, парите дават избор. Но истината е, че Vital Health не продава продукти. Vital Health не продава бизнес. Vital Health ни дава време да сме здрави и да имаме с децата си след обед, да видиш жената си и мъжът си на почивка, без да гледаме цените в менюто, време да помогна майка си, на баща си, на децата си и така нататък. Този бизнес, той малко или много не е за пари. Парите са горивото. Целта е да се събудиш здрав, да имаш избор, да си свободен. Както казах в началото, ментално, физическо и финансово здраве. Едното ако куца, прекракото стол ще се гътва. Целта е да живеем един пълноценен живот. В Америка вече го направиха за 3 години. Сега е наша. В България, в Европа. Вратата е отворена. Видяхте в хора.
Изходът е животът, който вие си пожелаете. И въпросът вече не е дали да се запиша. Въпросът е кой от вас ще построим всичко това в България? Защото ние сега, едва сега започваме. И се развива. Така че това беше от мен. Ако имате допълнителни въпроси, свързете се с човека, който ви е поканил тази вечер на тази среща. Той със сигурност ще ви обясни най-подробно за какво става въпрос и ще отговори на вашите въпроси, за всичко, което ви интересува, или, понеже ще го качим, нали, на запис, или човека, който ви е препоръчал да изгледате това видео. Пожелавам ви всичко хубаво и до нови срещи, ваша Величка Мутавчиева.